кучетата това не е чак толкова страшно. Финансово, при котката преди, когато я хранех с такава храна от веригите магазини, шареничка, за да се нахрани животното, за да престане да мече, че е гладно, трябваше да му дам около 100-120-130 грама на ден гранула, което ми излизаше около левче на ден. В момента възможно най-високия клас храна, за неговите килограми трябва да яде 60 грама на ден. Ценово ми излиза 1,10 лв. Разликата е 10 стотинки. Това е пренебрежително ниска цена за ефекта, който видях върху моето животно и не смятам да се отказвам от бранда, който ползвам. По никакъв повод. Така че на кучето му порасна къдрава коса. Къдрава коса ужасяващо. А такава ли си му породата къдрава? Не. Той като е стигнал до плешиво състояние и се обърнал. Тя стигна дъното и после стане красавица. Но факт е, че видях с очите си това нещо. Нямам представа какво е липсвало преди като съм я хранила. За мой най-голям срам съм хранила кучето с пилешки глави, но това говорим за годините, когато и ние щяхме да дадем пилешки глави покрай нея, защото нямаше пари, нямаше и пазар. Така че аз съм варила глави и знам каква смрад се разнася из къщи и после махането на човките, защото не се задави нещо. И това цялата една изключително неприятна процедура, отнема време, много време отнема. Ток, вода, общо човек си калкулира всичките тия неща и той един час, за който вместо да работи да вари глави, общо зато ценово напасват се нещата. Да, звучи изключително гадно да варя. Гадничко е, наистина гадно. Доколкото с гранулата засипвам от паничката, слагам и забравям за случая. Забравям за случая и смея твърда, че кучето ми е на 13 години почти и заради това, че последните 7 я храна по този начин, има разкошни зъби кучето ми. И ми се налага само един път годината да и чиста зъбен камък, а не както повечето случаи 2 пъти. Зъбния камък може ли да се почисти с тези храни, които ги продават по магазините? Те чистят механично тези храни. Така че най-добре, ако кучето вече е натрупало камък, той да се изчисти от лекар. Животното се опоява, има ултразвук, с ултразвук се почиства зъбния камък, дълбоко се почиства. Пие известно време препарат, който да предпази натрупване на нов камък, има пасти за зъби, сега има даже един революционен препарат, който под формата на пластир се залепи от вътрешната страна на лигавицата и успорам с това профилактика от време на време с механично отстраняване с тези гранули. Да. Ако още ни е натрупал, значи имаме възможност с механичните гранули да предотвратим натрупвания. Точно така. Добре, идваме към края на предаването, вече наближава, така че предлагам да синтезираме това, което успяхме да научиме, т.е. аз да науча, понеже ти си го знаеш, и зрителите съответно. От всичко, което си казахме, минахме през много теми. Основното беше за паразитите, че трябва да си обезпаразитяваме всеки месец кучета, котки, морски свинчета. Всичко. Какво друго беше? Всичко. Гълъби, папагали. Точно така. Така, без рибки. Всичко, което се сещате, без рибки. Да. Трябва да се обезпаразитява лятото всеки месец, зимата може и през 2 месеца. Точно така. Да не си храним животните с кокали, независимо какви са, защото точно нямат хранителна стойност. Точно така. Глави, пилешки. Ако толкова е зор да се върят, нека се върят, да се маха, да се използва бульона само. Ако толкова е зор да върят. Да. Така. За море, ако ходиме, да си обезпаразитиме кучето и да си насложим препарат, който да премахва въшки, кърлежи и болхи. Точно така. 2 дена поне преди това. Поне. Точно така. И друго? Костите го споменахме, че не трябва да се ядат. И шарени гранулки да не ядат. Да, и много интересно, аз съм изумена, но шарените гранулки не са толкова полезни, колкото едноцветните, колкото и да ни се струва интересно и забавно да са шарени. Но много е сладко, много е симпатично шаренето. Не е по-интересно шарене. Да, но в никакъв случай зеленичкото не да отпаднака, по това мога да ти се подпиша. Да. А от Е200 примерно или Е328? Да, етата са много, винаги, във всичко. В общи линии това е. Благодаря ти, че гостува отново в студиото на Стилно. Видяхме, че сме полезни на зрителите, сигурно ще има и много обаждания. Нека пак да изпишеме телефона, защото имаше много зрители, които не успяха да се свържат
и по темите, които си говорихме преди това с предишните ни гости. След предаването също може да звъните, да ви консултираме. Утре се очертава един много интересен ден, когато самия неколкократен шампион на България Митко Илиев, рали състезател, ще ни гостува в студиото и неговата колежка и ученичка Мариета, която също се занимава с автомобили и с състезания. С тях ще си говорим за това какъв е риска да караме бързо, защо се получават толкова много катастрофи и как е възможно да предотвратим това рисково каране по пътищата, както и други интересни неща. Така че гледайте ни отново и утре в 11 часа, пак по същата телевизия, 7 дни. Аз съм Петя, вие гледахте Стилно. Желая ви един приятен следобед.